Айде да сме мафия, бе. Айде! Айде мафия, да тръгаме! Приятел! Да, давай всяко лев, имаш! Давай всяко лев, бе! Бе! Колега, дай да ходим. Какво става тук, е? Всички ти сигани! Карай си, айде! Какво стана тук, е? Няма да ръгаш колегата! Дърпай! Айде, качите се, спирай музиката, бе, спирай музиката, бе. Какво стана, бе, ей! Майка ти ще има връщи! Какво стана тук, бе? Като спирай тази музика, бе. Ела бе, камо Дай да аз да карам, дай аз да карам. Чакай, аз да си кача! Колега, Не имаш ли изпуши, бе, войно! Да, аз имам ремонтен, слезни, аз имам ремонтен. Какво стана пак с тази музика, бе? Приятел, давай по едно оръжие, бе. Куките! Кой са куките? Опа, момче. Ще откраднем мотора за малко, да знаеш. Не, бе, не. Не, аз съм добър! Абе, ти бързи яростта не си гледал, бе. Какво стана? Охо! Какво стана? О, брат, какво стана? Колега, ще ме блъснеш. Щях. Ата метна? Не. Не, сега шофьора ми идва. Аз мога съм шофьора, най-добре в града съм. Не. Не на глава, бе. До червен гараж, зелената сграда, ела. Аре, късмет. За какво ме блъскаш, бе? Без да искаме, човек. Шефа ли си търсиш, бе? Да, шеф си търси. Ела, сега ще покажа къде. Слизай, дигай ръцете, бързо! Дигай! A few moments later. Трябваш ми. Бързо към главен. Моят човек го заплашват. Кой го заплашва твой човек, бе? Не знам, сега ще им. Маля. Чакай, сложа бронежилетка за всеки случай. Къде, бе? Кой те заплаши? На главен сме, няма никой. Трябва на другата, на пасажирската седалка. Да ми докараме. Между другото, благодаря. Малето, тук верно се гърмят. Момент само. Ма те тук има заплаши и блъсна колата. Номерче. 27. За готов си. Мерси. Казваш, какво се хвана. Ама Моко да, Моко е ти, бе. Пабло. Ще е тази кралица да ти я подаря, бе. Ще дам пари да я вземеш. Приятел, тая прическа същата на кура съм си я направил. Нали? Същата си я правя, човек. Си повдигам космите като шапка ста. Какво правите, улите? Какво? Не си купуваме кола. Само кола, бе. Едно Ауди. Какво Ауди? Ти да. Какво Ауди викам? Чакай, слизай. Моля, сори. 1078. Караме. Бял спорт. Бял. Кому да им гепим патрулката, да мъша. A few moments later. Господин полицай, имате паяк на колата, ще идете да проверите, бе? Имате паяк на колата отзад? Трябва да слезете да я проверите. Ето тук, не е лепшате, бе? Къде има пак? Спирай колата бързо, бе. Как така караш като някакъв вод, бе? Абе, имам работа, бе, бързам. Кола аре, от мен да ме. За 10 000 ще измислим нещо, брат. Не си ма вижда за 10 000. Ти не си полицай, бе. Хвана ма, брат. Добре, айде, може да тръгваш. Оп.
Та метна ли? Да. Добре. Моля, деш някой левче, няма никакви. Давай, няма проблема, Еджор. Сега да. Колко дам ли? Да, колкото деш. Хубаво е, щом си казал. Абе, човек, имам работа за тебе. Абе, тук един нома изнери, искам да го пребиеш, ще платя. Ама нямам оръжие. Еми с ръце ти ще го изненадаш, бе. Чай да влезем в колата, аз ще обяснявам вътре. Нали ще трябва да го пребиеш от бой, обаче, нали, ще стане така. Опа, приятел! Ай, дай! Остава приятел! Да го става, да го вземе бързо. Да биеба майка, да не биеба тъпи путки. Приятел! Бързо! Путки, ще биеба майка, бързо! да биеба само става. Бързо! Приятел, таметна ли? Оф, ще ме закараш ли? Дай, аре. Виж, аз съм ти такова съм, дай напред. Не, там, да. Не, спрете, че тук сега ще карат. Тръгвайте си, че тук ще карат, тръгвайте си. Да, ще ги стрелям. Тизър, от този Той бе. Той ме закара да преди малко. Ти ли беше готин? Ти ли ме закара? Да. Айде. Аз стоя тук в колата. Приятел, нещо можеш да ми кажеш ли, бе? Да не го пребие! Чакайте, остава някой Порше, момчета. Порше да го дадеш, бе. Чай само да ти отворя вратата. Аре, готов. Мерсес, жив и здрав. Не, лут! Пребие мотора, лут! Шефе, карай на някъде. Не, базиках се, бе, не, бе, живи и здрави. Стига. Колко го гръмнахте, бе? Що го гръмнахте, бе? Дига ръцете бързо, това е обир. Това е обир. Трябваше ни заложник, бе, какво направи, бе? О, не! Тук не може да се обира. Какво става тук, приятел, да хвърля? Няма никой нужно. Следващия път, като питам да те хвърлям, казай да. Я брой до 3, бе. 1, 2, 3. Какво стана тук, бе? Извинявам, брат. Майко ми. Брат, помогнем? Помогнем с нещо? Добре. То босна така човека, ей! Какво смачка? Колега, спокойно Преведим, бе. Коста, тука е, бачо! Какво правиш, бе, брат? Воу, какво стана, бе? Как си ти, бе? Какво аз? Не искаш да с нашата... приятел... Полека! Ама, не ме будай. Сега вадим ножета колем. Не. Извиняваш ли се? Да. Искам да съжаляваш. Добре, аре, спираме да го бим, съжалява. Каза, че съжалява, спираме да го бим. Помощ, господине, то сме бие. Господине, помощ, то сме бие. То сме бие, бе, брат. Приятел, таметим на бърже. Чуваме се. Колега, знаеш какво да правиш? Добре, колега, мръдни са. Какво стана? Да го изпратим момчето, не за друго. Айде, чуваме се.